харесва баща ви иска да презаде домоправец. Той някъде в чужбина. Още тук. Тук е брат, ще ходим тук. Значи късмета му е факт, той там където е тръгнал да не се бави повече. То се размива. Няколко години. Да. Значи просто да не се бави повече. Смисъл, късмета не му е повече. Това е добре да дам. Което аз в момента, докато за нас не трябва да се говорим, просто да говорим на дълги неща. Защото там вече има проблем с приемането, което не е само. Да, и стана чудо, да. Да. Това е много доверчиво. Да, това е. Той дядото е бил също. Не, баща ми беше учил. Не говоря по принцип, нали, дядото е бил добряк. Много помагане си. Да. Това имам предвид, да. Смисъл добродушен и също време разнесете му нещо. Баклава. Да, той обича сладко. Баклава. Той иска дядото. Баклава. Ама с много така, с мед и много така. Не се появява, само да не се появи сега и ни ме казва какво иска. Баклава. Сладко, баклавичка. Вече така да тече мед от нея. Да. Аз много съм добре искам да кажа, че ми мина главата на всички. Дойдох с невероятно главоболие, толкова ми се беше, че се страхувам. Чак се не вярвам много много. Не, аз много вярвах, но толкова много ме болеше главата, че не вярвах толкова много.